И здравейте, ютубъри, аз съм Ante Голембек Киров. Тук при мен е Джад24. Кажи здрасти на YouTube. Така, сега съм с нов скин. Ето. Аз съм Джад24. И ще играя в един сервер с Кузуни хак. Защото съм много... Да видим колко хакери има. Тук. Напиши му RPP. Бравичката ми е шартна с петица. Тръгвай. Така, нека скача. Хайде да ходим. Къде отиваме сега? Аре, тръгай. 3. Има ли хора? Не, има само един, който ще го препарирам. Да. О, О, има човек! Как умря? Ой, как умря ти? Напиши ларк по 3. Ти умря ли, бе? Той не види. Как умря, бе? Аз не съм всички въпки. Окей, сега го почвам. Почвам сега да го бия. Флай. Бързо отива и аз бях за шартна с петица. Аз го бия! Майко, окей, хора. Видяхме един хакер, който ми е сваля по 90 милиона кръв. Там ли си? Не, аз там няма хора да се бие с ония. Браво, добре, смятам. Аз сега учим да си на брони. Това ми е холма. Не знам как мачимна. Толкова с време бях си правил броните и нещата, че... Тихо за малко. Ето това ми е холма. Се престрепах. Хубави чуки. Но все пак е много лесно. Имаме си левел. Вар. Сватба на 8. Юху! Има сватба. Има сватба. Има варп сватба. Бай, на една броня ми се падна всичко много яко. Вижте тук какво пише. Къде си сега? Отиваме на 3. Там ли? Има ли някой на Warp? Аз няма да ходя на Warp PvP 3. Там ме разкъсаха. Напиши Warp PvP само. Бебе, бързо напиши Warp PvP. Бързо. Знаеш какви са? Окей, хора, сега ще има на PvP. И да почваме. Идвай бързо. Къде? Още си има бе. Чу Warp PvP. Аре бе, не се спиха. Аре бе, човек. Къде си? PvP. Къде си? В началото? Слез долу. Слезай долу. Добре. Така и той е хакер. Аре. 3, 2... Тук само... така заради сега ще има малко PvP. Така. И един ще умре. Да, храна. Давай да го претрепим този. Аре. Виж, че бяга. Претрепваш ония и сами бяга. Гледайте го как бяга. Да, хора, направо. То с спидка. Сега го пресрещна. Бой! Сега пак, ако съм умрял. Яш! Добре, вече! Как може да умреш? Не си. Окей, хора, видяхте ли на колко сърца бех? Tu сме спрянета. Ало? Чакайте малко. Окей, хора, това ще този клип. Аз бях Ante Голембек Киров, тук при мен беше Джад24. И чао!